Какво ста, хора, съм Дони Хавата и с мен тук е Даката. Кажи нещо, бе. Здрасти, хора. Те. Искам да се смил. Чули ма, бе? По? Искам да се смил. Бубе. Ме аз казвам. Така. И днес играя на CS. То се вижда. Къде си, бе? Наза. То това е някаква объркана карта. То замре. Това е респаун сървър. И абонирайте се за мене. Да. Iron the hole. О! Ялач. Бомбата ми казва къде си. Фак! Аз съм нинче. Как твари вече дойде ма убива, човек? Ами там ма спална. Нищо А. не направя. Какъв? Това кила вече. Тук имаше. Долу в описанието ще сложа сървъра. Кто пил книги? Не е хак. Фак. Той изгледа, че това е руски сървър. То къде гледам как пишат те. Ай, къде си, бе? Голем идиот. Как имам един кил, бе? Мене питаш, що? Къде си, бе? Къде си? Тайна майна. Ай, кажи, бе. И ти даже тук не знаеш мапа, не? Не, че аз не го знам. Това точно е. Ах, лаги нещо. Нещо лагно. Да, те още са. Ай, не се прикара. Опа. Ай, само в тъпата къща трябва да седя, бе. Какво е точно? Брат, много си зле. О, fuck you, нямам батерия. Се завръщам. Добре. Хора, той сега ще се върне. Какво ще стане? Мъж, препре. Тук съм. Добре. Аз никой не мога да намеря. Добре, бе, вие сте четирима. Пак никой не мога да намери. Гачи огромната карта, човек. Това е гачи огромната карта. Аз в нея се изгубих. Тук никой не мога да намериш. Гледай. Аз трябва да имам 2 кила, има ли карай? Не. Ми да. Не, стой, искам да се го убия.
Където се? Я така, я. О! Yes. Някой умря. Ще никой не ме видя. Ай, бе, стига бъгла. Брат, аз късам като нинджа, На мене ми бъгна. Мрава часото. Твой Правише, брат. 5 хила. Да видиш какви кърви ще има тук, ужас. Аз не мога да играя в този сервер. Много лесен. Не, бе, нещо ми бъгва. И тива във всички сервери ти бъгва, бе. Той иде от музики. Убий го. Как много го намера. Аз не мога. Хедшот. Какъв че хедшот е? Ни набих му хета, бе. Бъг, да, бе. Пак. Алелуя, убиха ма. Убиха те. За нама. О, фас. Това сервер не е. Yes. И ти ли няма да играеш? Не, аз тук направо ги цепа. Аз съм в CS Fatale. Хора, очаквайте от мен клип. Може да снимам. Той Поне се помня. Ти нямаш регистрация в YouTube, бе. Нищо се направи. Много да ни разчитат. Тя ще е като знам къв си ми. О, първия ми кил. Още съм почнал един кил. Много си здраве. Аз имам 7 кила вече. О, хедшот. Ико, гледам сега, Ико хавата. О, хедшот. Ико хавата прави хедшот. Той го уби с бомба, бе, човек. Пък взех сега, бе. Тук играе аудиовизия. Много му здраве. Парти му хуй в устата. Бъзгам се. Кама ще умря. Аре, хедшот. What? Oh, fuck, man. Айде. Я да видим кой тук. Как ме видят още? Аз ще гледам и дивизия. И дивизия губи. Да. Обря. Аз си взех най-готиното оръжие. Да. От това се нуждаех. Брат, то... Фаголан... Не знам къде ги намира, ама... Как ти е, бе? О, мастер! БГ. Мастер. Хедшот. Къде, бе? Yes! Хедшот! Сега ще умре. Я, тук, бе. Моцата бомба, бе.
I'm power. То си хак. Аз ще купих снайпер. В този сервер има дабл джумп. Трябва да му направиш, а към път ли му отворя Боби? Да, отвори му. Боинг. Боинг. Фак. Бъгна. Почна. Боинг. Боинг. Боинг, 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 боинг. Оле. Фак. Много зле. Много зле. Направих дубъл хедшот. Браво. Ако знаеш кой е това, не. Какво? О, бихме. Но Блек е хак. За тебе всичките са хак. То те е, Боби. Окей. Аз се ресвам кил. То се... Аз съм тук. Нямам някакъв ми, честно. Аз взимам скалата. Най-тъпто е, че тук много рядко се намира някой. Аз убих но Блек. Яо, тук. Къщата е. Двама са. Да видим. Кой е бил тук? Че каза, в този сервер съм като някаква нинджа. С нинджа. Сериозно човек. Ако не му заближи. Къде е то са? Ей, убима е. Хора, мисля епизода да е тук. Не мога да ви е харесал.